Днес има интересни новини от направлението на Сиверск. Тук руснаците хвърлиха хиляди войници срещу малко село, което беше превърнато в руини след мащабна битка, продължила повече от 2 години. Битката за Белохоривка се е превърнала в синоним на безплодните руски усилия в много сектори на фронта, където те се опитват да постигнат минимални териториални придобивки, независимо от цената. Последните доклади показват, че руските сили са понесли около 3000 жертви в опитите си да завземат Белохоривка само за 10 месеца. От тях около 1500 убити, около 1500 ранени, а 15 са пленени. Въпреки това, тъй като боевете за Белохоривка продължават повече от 2 години, общият брой на руските загуби несъмнено е много по-голям. Тези поразителни загуби отразяват интензивността на боевете и високата цена, която руснаците платиха за незначителни позиционни придобивки през последните 2 години. Сраженията в самата Белохоривка не стихват, а непрекъснатите обстрели са превърнали сградите в развалини, оставяйки войниците без прикритие и водейки до увеличаване на жертвите. Украинците наблюдават района денонощно, като не позволяват на руските сили да установят пълен контрол над селото. Ако разгледаме топографската карта, ще видим, че украинците използват позициите си на възвишенията, за да поддържат огневи контрол над Белохоривка, застрашавайки всяко руско движение в селището. Геолокирани кадри показват колко опасна е текущата ситуация. Всеки руски войник се превръща в мишена в рамките на минути от операторите на украински дронове или стрелковото оръжие. Това принуждава руснаците да използват по-малки пехотни групи, а в някои случаи дори самостоятелни войници, за да се опитат да проникнат в украинските позиции и да съберат достатъчно сили за по-голяма атака. Ако се върнем към началото на битката, украинските сили първоначално използваха терикона, насип от минни отпадъци, за да установят огневи контрол върху района. Тази височина позволяваше на защитниците ефективно да отблъскват руските щурмове, нанасяйки тежки загуби както на живата им сила, така и на бронираната техника. Руснаците се опитваха да преодолеят препятствието и да атакуват възвишението челно, губейки десетки войници при всеки опит. С развитието на войната и разпространението на дроновете обаче, откритите позиции на терикона станаха уязвими за дроновете. Появи се необходимост от подземни бункери и укрепени позиции, но рохкавият състав на почвата направи изграждането им непрактично, което намали тактическото предимство на терикона. Отбраната на Белохоривка е основно поверена на 81-а въздушно-десантна бригада и 54-та механизирана бригада. И двете части произхождат от близки региони. Щабът на 81-а бригада се намира в Краматорск, а на 54-та произхожда от Бахмут. Това им дава по-добро познание за местния терен, което е предимство в бойните действия. Почти 2-годишното присъствие на тези бригади в района им позволи да натрупат ценен боен опит в тази среда, повишавайки още повече тяхната ефективност срещу руските настъпления. От другата страна, руските усилия за превземане на Белохоривка бяха белязани от значителни командни и оперативни проблеми. В района активно оперира трета общовойскова армия, съставена предимно от мотострелкови бригади, но без тежки механизирани подразделения. Тези части бяха подложени на критики заради инциденти с дезинформация и провалени операции. В края на миналата година генерал-полковник Геннадий Анашкин беше отстранен като командващ южната групировка войски заради подаване на фалшиви доклади за успехи на бойното поле край Белохоривка. В резултат на това бяха проведени неподготвени щурмове, липсваше достатъчна огнева поддръжка, а загубите бяха значителни. Това доведе до ареста и отстраняването на още няколко командири, включително тези на трета общовойскова армия, сражаващи се при Белохоривка поради преувеличаване на реалните успехи. Други руски части, действащи в региона, включително 6-та и 123-та бригада, също претърпяха пълна подмяна на командния си състав заради тези обвинения. Това нанесе сериозен удар по руската командна структура и допълнително саботира всичките им настъпателни усилия, често водейки до самоубийствени атаки, тъй като новите командири не познаваха терена, нито украинските сили, които им се противопоставяха. Като цяло, продължителната битка за Белохоривка претърпя значителна еволюция през последните 2 години, отразявайки по-широки промени в тактиката и военните технологии. Въпреки безспирните щурмове и хилядите загуби, руските сили не успяха да установят контрол над селото. Този продължаващ застой подчертава устойчивостта и тактическите способности на украинските защитници, чиято географска осведоменост и непоколебима решителност продължават да осуетяват руските настъпления, нанасяйки тежки загуби на противника. Ако намирате този репортаж за полезен, моля подкрепете ни, като харесате и споделите видеото. Също така можете да се абонирате за канала, като натиснете върху флага вдясно. Благодаря ви и ще се видим в следващия репортаж от фронтовете на Украйна.